Знаете ли, че повечето алергии могат да бъдат излекувани? Аз в момента лекувам моята и нещата се случват доста добре. Но преди да ви разкажа цялата история около моята алергия и лечението, искам да ви споделя, че аз не съм лекар, не съм медицинско лице и просто ще ви разкажа моята история от лицето на пациент. Всяка пролет, когато започваха да цъфтят дърветата и цветята, аз получавах алергична реакция от полените във въздуха. Нямах идея точно към кои растения имам алергия, но се получаваше така, че супер много кихах, очите ми се насълзяваха, сърбяха ме, лицето ме сърбеше, доста секрети имах от носа, като цяло типичната сенна хрема. Дълги години аз се тъпчех с антихистамини през този период. Антихистамините са хапчета, които пречат на нормалната реакция на организма спрямо алергена. В един момент ми писна да се тъпча с хапчета всяка година, за няколко месеца, затова реших да предприема някакви действия. Проучих в интернет, че мога да се консултирам с алерголог. Така и направих. Записах си час за алерголог, отидах в уговорения час и самият алерголог ми направи тест, за да провери към кои алергени аз имам алергия. На снимките ще видите как изглежда теста, не боли, може би много лекичко щипе, но не е някаква болка, която да не може да се изтърпи. На тези снимки може да видите как излезнаха резултатите. Оказва се, че имам алергия към брези. Това се случва някъде май месец, април-май месец и лекарят ми каза, когато стане октомври месец, да се свържа с него, да се запиша час, за да предприемем лечение. Така и направих. Октомври месец се записах час, отидах при алерголога, той ми изписа лекарство и лечението реално започна от декември месец. Той ми изписа едни капки, които се капят под езика за 6 месеца. Лечението протича 3 години, като той ми посъветва да го направим 5 години, за да сме сигурни, че ефекта ще е такъв какъвто желаем. В момента аз съм на първата година, използвах това лекарство, което всяка сутрин си пръскам по 2 капки под езика, но това е моята дозировка, вече алерголог ще ви каже каква е вашата, зависимост от алергена и лекарството и така нататък. И така започнах да използвам това лекарство и за първи път тази година цялата пролет я минавам без никакви симптоми. Имах в един момент много леки симптоми, но нищо общо с миналите години. Не съм изпил нито едно хапче, не съм изпил нито един антихистамин през този период на лечение, откакто е започнал. Доста добре се чувствам, лекарството не ми пречи по никакъв начин, няма странични ефекти и наистина не изживях тези симптоми, които изживях през миналите години, тази пролет. Възнамерявам да продължа лечението и през останалите години. Лекарството не е много евтино, някъде за 6 месеца струва около 460 лева, като добавите и прегледите. Реално на година ще ви струва около между 500 и 600 лева. Аз замерявам 5 години да се подложа на това лечение, за да съм сигурен в ефекта му, което 5 години по 500 лева, 2500 лева, не е малка сумата, но определено се струва, защото в тези моменти на алергични пристъпи, които получавах, определено аз бях един вид безпомощен. Чувствах се, че не мога да правя нищо. Само киханици, само сълзене на очи, реално беше много неприятно, особено когато сте в компания, когато си на работа, когато имаш някаква важна среща, не е много приятно само да смъркаш, да сълзиш, да кихаш и като усещане е доста неприятно. Това е моята история, надявам се да съм бил полезен, очаквайте още видеа на различни полезни тематики, моля харесайте видеото, споделете го, за да достигне до повече хора. И ако смятате, че съм ви дал някаква стойност, може да ми последвате. Благодаря ви и до нови срещи!